всички, които гледат Майнкрафт и здравейте и на мен, аз съм Стиви, да, по-скоро Добрин. Да, аз съм Петя, която аз съм сестрата на Добрин и аз съм с скина на Алекс, а той е скина на Стиви, ако знаете всички. Алекс, приятел от зимата, разбирате ли? Да, и имам грейчета. Окей, Петя, вижте, ела. Да, аз ще се телепортирам. Чакай, ела да видиш нещо. Добре, не бързай чак толкова. Така че ние с Добри много се забавляваме, понякога се караме, но с сдрупяване. Добре. Помощ! Покая, чакай. Дайте на вие, Чакай, какво е това? Това е за пшеницата. Иначе така и това е някаква. За Петя. Супер! Аз ще засадя моркови. Окей, аз отивам горе. Петя, през малкото копче трябва да натискаш, защото ще скочиш. Виж, Пети, виж. Да, какво има? Ще скочиш, виж, Пети. Да. Виж. И после трябва да отиваш нататъка. Добре. Виж. Ама Доби, чакай, аз мето съдя. Аз. Има някакви изработки. Имам 11 такива. Става нещо. What the heck? Добре, аз в момента има няколко земеделия, но нямам повече семена. Ужас, нямам семена. Нещо. Да, добре. Чакай. Да, тук е добре. Са други семена, които... Пшеница. Ами нямаме семена. Аз в момента ще съдя картофи. Окей, отивам нагоре. Добре, чакай да си взема картофите. Добре съм. Искам да дойда да си взема нещата. Вкъщи ли си? Ето така. Имаме много работа. Чакай, ние отглеждаме в момента. Захарна стъпчика. Сега има малко работа. Окей, аз съм горе. Да, ние да саждаме. Намерих чест. Доби. Тук отглеждаме чикви. Супер чикви, диника, супер. Намерих червен прах към всички мога. Чакай. На лагер. Имаме яйца, супер. Нямаме семена, нямаме чикани. Добре, дай да видим нещо в диспенсъра. Какъв диспенсър? Чакай да отчупя стъклото. Това е едно нещо, дай да видим. Лава! Тук няма нищо, а тук има лава. Я да видим. Виж. What the heck, не може да ме излезе, страх ме. Може ли... Да, но тук отглеждаме чиква. Да, но не е пораснала захарната тръстика. Къде е захарната? Ето я. Тук отглеждаме, може ли да се изчупим? Окей. Добре, но чакай, трябва да се направим листи. Само добре ли? Коя съм аз? И захар! Майко, с уважение. Трябва ни захар, може мляко, но само ако има айрон. Добре, майко. Така. Върви да накиснеш. Пети, къде си? Аз съм за теб, но аз взех захарна тръстика. Чакай да се ги оставя в честа. Не знаеш, през цялото време имаше подземие. Добре, аз изтеглих ли си най-доброто екстра ниво? Да. Супер. Ите.
играем на Сега се сервер. оплаква, че не сте му обърнали никакво внимание. О, Я оставете телефоните бързо. Бързо. добре. Здравейте, да, така че ние после ще довършим. Хайде, чао! Чакай, бе, Петя, нали клипа? Ама ние ще направим второ продължение. Ама после ще имаме проблеми с сървъра. Еми, добре, това е края на играта. Хайде, чао! Добре, как се изключва това? Чакай. Не, така. Ето.